Сега е време на изплакване, хора. Но пералната по принцип много гадно се измести одеве. И сега пере и не може да го таковаме. Чува се ето този шум от водата, което плахне в момента. Вижте как се клати, когато пере пералната. Не може пералната да я изместим както си беше, защото плакне и може да изтече вода. Нищо да се клати. Хора, какво да се направи? Но иначе много голям проблем се измести, да. Ето да виждате. От тук до тук се измести. И като пире, да, клати се малко. После ще видим, когато тръгне на центрофуга, какво ще стане.